И здравейте хора, здравейте, добре дошли. Аз съм Дени. И това като цяло ще е втори епизод на Майнкрафт. Но всъщност ще е в чисто нов друг сервер. Пускам го за да се регенерира, докато се регенерира епизодът. Да снима, нали? За да ви обясня какво стана. Ами, направих си легло. Убихаме. И... си загубих абсолютно всичко. Което беше много трагично за мен. Защото си довърших къщата, тък му щях да започна да снимам. И всичко се обърка. Защото, естествено, това е моят късмет. Разбира се, че ще се обърка. Как пък не. Да, започваме нов епизод, няма да мислим за нашите изцепки, така да го кажа. Първи урок за бонус честа. Аз преди изобщо не взимах честа или торчовете, но сега е задължително по принцип да се взима всичко. Ионият сервер беше бъгнат, имаше само вълци, като буквално имаше само вълци. Идеята ми за този Майнкрафт, за този сървайвал, веднага дойде. Ще чакам да пораснат, мисля, че така стана. Така растат ли? Не. Не знам, няма значение. Този път да потърся кораб. Тук сега да си направя легло, да преспя нощта, да потърся кораб. Като цяло да потърся кораб. И това е. Ще изчакам да порасте джунгъл голямото дърво. Защото видяхте, че ми даде джунгъл дърво. Джунгъл семе за дърво. Така да го кажа, саплинг. Ще го изчакам да порасне. Ще си отсекам много дървета. Много дърво ще си набере. И така, за да се подготвя, защото много мразя така. Ако нещо се обърка, ето тук има още една овца. Разбира се, че ще я убием. Лесна работа. Колко вълна имам? Две. Много гадно. Що ми има? Тук има овце, значи трябва да има и там. Поне на там да е. Чакайте. Понеже това приложение ми дава... Понеже нямам лиценз за Майнкрафт, защото съм си изтеглил от интернет. И трябва ми едно приложение, за което ми дава лиценз. Така да го кажа. Това там е сива овца. И от това приложение има карти, може да се пуснем на гейм мод. Много готино. Тесно, брат, едно от най-силните оръжия според мен. Къде ти да овцата? Ето я. Ясно. Мерси. Няма да мога да си направя легло, но все пак ще се връщам към спауна, защото остава да си загубя и това дърво. Малко забива това приложение, но все пак е едно от единствените. Такива. Чакайте, къде... Там овца ли видях? Да, супер. Окей, хубавото е, че вече имаме легло. Мисля, че ще си отцвета вълната и ще си направя... Ще си направя леглото жълто, защото в момента имам такъв цвят. Всъщност, това къв цвят трябва да е розово. Ако намеря още едно такова цветенце, ето. И съм топ. Окей, супер сме. Добре сме. Тук. Вече започвам да си оправя материалите, да си слагам честът. Най-важното нещо. Проблем. Къде убих овцата? Трябва ми много спешно. Не съм убил овцата.
Както аз се обърках, аз се оплаших като цяло, защото си помислих, че съм, не съм, съм убил овцата и не съм взел вълната им. Но няма значение. Сега набързо да си направя крафтинг тейбъл. Тук ще взема дървото. И бяло дърво. Добре, ето тук малко. Това отива ето тук. Така. И може би това дърво. Така, сега. Крафтинг тейбъл не си направих. Както винаги. Може би от това дърво ще си направя крафтинг тейбъл, защото няма смисъл да хабя другото за стоене. Добре, мога ли да отсветя вълната? Някакъв начин. Как се отсветя вълната? Да, трябва да го направя. Как да си направя цвят? Ето така. Това ли лаво ли е? А, маджента! Супер! Любимият ми цвят в Майнкрафт. Ако става на въпрос. Светена вълна къде има? Тук, да. 1, 2, 3. Така. Може би едно лилаво килимче. Защо не? Майко мила, защо трябва да съм толкова малумен? Сериозно ли си похабих вълната за скапано лилаво килимче? О, дървото порасна. Доста е ниско. Остава на въпрос. Похабих си вълната за скапан килим. Няма значение. Както се покатеря по него. Добре, нека започваме с строежът. Първо, пръчки, които имаме. Второ, кирка. Чакай, сега се връщам. Какво става, хора? Тук съм, най-после. Започващият се строеж, който се надявам да се получи. Обещаващо. Чакайте, миналия път направихме... Как го направихме миналия път? Ще го направя ето така. Нещо по-интересно да направя. По-интересни стълби, които изобщо не са се получили, ако става на въпрос. Ето тук, ако се кача. Не. Ето тук не са се получили. Тук трябва да е едно задигнато нагоре. Ето... Ако покажа, ето... Не бе, стига! Ето така. Да. Ясна ми е грешката ми. Как да си взема блоковете. Пускаме едно нагоре. Пускаме едно ето тук. Още нагоре. И това е, всъщност това ще са стълбите. Така, получиха се много добре. Очаквах да се получат. Така и...
Всъщност, знаете ли какво измислих? Парапетчета. Ето така. Трябва да е с едно нагоре. Така. Ето така. Добре да го направя на фул блок. Ще да сложа така. Естествено, аз сложа огради върху тези блокове. Това нямаше нужда от него. Така, така, така. И... така. Като цяло, не знам колко се получиха. Все пак трябва да ги направи като подпори. Да се подпират ето тук. Естествено, долу може да има мини чест рум. Или да знам. Всичко ще се измисли. Ама само трябва да проверя всичко ли над един блок. Тук няма нужда, тук е над един блок. Тук е. И тук също. Само ето тук. Или може би не, то тук започва къщата. И да започваме да редим. Извинявам се, така да се преместя. Така, продължаваме. Малко съм мълчалив днес. Не знам защо нещо ми стана. Всъщност тук трябва да е открито. Така, извинявам се за мълчаливо, че е по-мълчалив този клип, но просто няма какво кажа за момента. Освен, че се получава горе-долу. Не е най-добрата, но ще се получи. По принцип съм много добър бил. Играл съм в 3 сервера. Не се хваля. Не много. И ето тук ми свършиха блоковете. Ще достигна ли крафта? Ех, как ме яд. Може би много малко ми трябва. Ето така.
пане. Да направя още сега подпорите. Измислените подпори, защото по принцип в Майнкрафт няма гравитация. На блоковете няма гравитация. Като според мен е много глупаво. Много глупаво са го направили. Но все пак това е сандбокс игра. По-скоро не е глупаво, ами умно. Това е по-голяма къща, определено. Доста по-широчка е. Няма значение. Колко да е по-широка? С малко. Така. Това ще е по-дълъг епизод. Компенсиран, защото нямаше клип. Както и да е. Но всъщност мисля да го спирам, не знам. Трябва да блокнам. Чашечка за клипът, надявам.